Ирена живее в А-вход на блок 151 в Надежда. Със съседите и решили да се запишат в програмата, защото на база на нея ще се избере моделът за разделно събиране в София и ще се формира данъка смет според новите евроразпоредби. Ами, много ми хареса този проект. Смятам, че трябва вече да започнем разделно да си изхвърляме боклука. И призовавам всичките мои съседи и съграждани да участваме. Ами до сега съм хвърляла заедно, защото не е имало къде да го изхвърлям. Но сега би трябвало вече да се замислям къде да го хвърлям и ще свикнеме, предполагам, с всички. Понеже и до сега имаше кофи за разделно събиране, хората до сега използваха ли ги или може би е необходим някакъв такъв подход, за да ги приучим? Или по-скоро си хвърляха всичко в общите контейнери? Не ги изхвърляха на определените места. Очакваме този проект да даде един сериозен принос по отношение на жизнения цикъл на материалите и ресурсната ефективност в партниращите си градове и подобряване на условията на живот на гражданите по начин, по който, включвайки ги в съвместни дейности, те имат право на глас и могат да кажат какво в предложенията, които се генерират в рамките на проекта, им се струва добро решение. Изискванията към тях бяха да разделят ежедневните си битови отпадъци разделно, използвайки контейнери за срок от 6 месеца от датата на тяхното получаване. Всяко домакинство ще получи комплект от тези съдове за разделно събиране на опаковки и хранителни отпадъци в дома си. Представете си малки контейнерчета. Домакинствата получават и торби за биоразградими отпадъци в дома си, биоотпадъци в дома си. Имаме и общата площ, която тогава беше един от големите въпроси, който се появи по време на срещата, е колко място ще заеме това в дома ми. Изчислихме, че то няма да надвишава половин квадратен метър. Една от идеите на тази етажна собственост е контейнерите за боклук с изключение на биологичните отпадъци да се намират в общите части на входа. А за да се измери прецизно количеството изхвърлен отпадък, участниците ще получат и общи външни контейнери, които ще са заключени. Пратиха ни една анкета за избор на съдове, нали, да удобно на гражданите. Имаше така от фирмата, която отговаря за район Надежда за разделното събиране, тъй като трябва да правим и засичане на количествата, които се изхвърлят от съответните домакинства, тяхното оползотворяване, определени точки, които пак бяха съгласувани с гражданите, където се намират контейнерите за разделно събиране. Определени са точки около трите блока, които ви казах. На 5 точки в района ще бъдат разположени укрепени контейнери, т.е. ще има укрепления, които ще се заключват, ще бъдат охранени по някакъв начин, за да няма достъп хора, които не участват в проекта. И ежедневно или на 2 дена, както стане, домакинството събира си пликчето с хартията, излиза, отключва си укреплението, схвърля си плика в контейнера за хартия, примерно. Ще има за хартия, за метал, за стъкло и за биологичен отпадък. Това, което нас много живо ни интересуваше при обсъждането на проекта, беше хубаво, добре, нали, ние ще го изхвърляме разделно. А след това, къде отива цялата това нещо? Дали няма се събира наведнъж на едно място и, дали, залудо? Обясни ни се, че всъщност въобще няма да се случва така. Този отпадък се кара за преработка в инсталация за преработка на хартия. Съответно за метала, за стъклото и така нататък. За което ние бяхме, нали, окей, нали, ако така се случва, нали, има някакъв ефект. Таксата смет ще се определя на база изхвърления биологичен отпадък. Тоест, колкото по-разделно ние изхвърляме, говориме хартия, пластмаса, стъкло. Ако ги изведете от общия отпадък. Точно така. Толкова по-малко ще бъде биологичния отпадък. В рамките на програмата се ремонтира и около блоковото пространство на 300-те домакинства. Програмата за стимулиране на гражданското участие в разделното събиране на отпадъци се осъществява съвместно в София, Лимасол и Тирана.